Добър ден! Добър ден! Да, не знам какво да кажа. Нямам интро. Много съм тъп. Тук трябва да стелт. Миналия път бях пуснал един стрим на бързо и цъках много малко и го спрях. Защото така реших. Никой няма влезе. Не за идентификации. Померов is alive на някои хора. На 6 им последователя. И бабата му видя. Там в кръв. Цак. Yes! Добре, тук долу. Кликни. Сега тук сме в оная касета. Блокни ма! Първо. Looks like it. Part of something. Сериозно ли? Дай да дръпнем, ще разберем от какво е. Какво трябва да правя? Какво е това? Някаква снимка. Какви са те? Окей. Що е тъмно? Боже, бомата, човек! Не! Хванаха е. Яко ли дете сега? Миналия път ми отряза ръката и ми заби от дверка в ръката. Има изяди и нищо му направи. Бас яката игра. Кен Кейдж. Така, значи тук... Целта на играта е да намерим Мия или ние да избягаме. Да. В принцип аз... Изобщо ме интересува, за Мия искам да избягам тук. Ама изобщо. Тая, ако... Чай, тук... Видях много пъзли в тая игра. И сега не знам. Майче просто трябва да ги... Да не е нищо като грани тая игра. Окей, тук е много по-чил обаче от ауто. Аз мисля, мога спокойничко да си ходя, да... Съм по-тихичък. По-спокоен. Патрони. Окей. Кой ме гледа? Искам да знам кой ме гледа. Окей, нищо. Тука? Кенефа? Нещо? Не, че не е Кенеф. Винаги проверяйте в Кенеф. Ето, за това говоря. Деба, много свалят на хартия. Може да чисти това. Не знам какво трябва да правя, на къде трябва да ходим. Това не е ли отдолу, като бях от дядото? Мога го използвам май за шортката, ако някой ме гони направо къде да падне. За да брат много ци... Thanks, бро! Психо, мерси. За тук какво ми трябва? Select an item. Някакъв ключ. Чай. Не, нямам ключ. Ама инвентара ми е пълен, май. Чай, не, май трябва да оставя нищо. Чай си купна аз ножа за всеки случай. Чай, как? Окей. Чакай. Окей, не виждам баби, не виждам дяволци, които ме гонят. За тук какво ми трябва? Виж книгата. Книгата? Ти цъкал ли сега? В тая книга? Чай мога да я отворя. Мерси, брат, мерси. Мерси. Списи ми много нерви. Тук има ли нещо? Gunpowder. You don't have. Окей. Чакай. За тук ли беше това? Не. Това беше някакъв... Чакай.
What? Остава. Чай, малко съм става, още не съм. Свикнал малко. Вчера цъках да форис там, контролите са много по-различни. Ужас, човек. Ма не съм стримал, защото не мога. Ти откъде си иначе? Как си? Колко си? Какво правиш? О, шит, двама гледат? Не знам. О, найс. И аз. Много е спокойно. Последния път ме направиха на нищо, не знам, притеснявам се. Тук за тая пушка трябва да взема нещо да сложа вместо тая, да може тук да не се затваря. Да. Чакай. Чакай. Тук? Не. Не. Чакай. Тук ми трябва някакъв орел. Или нещо, което прилича на орел. Найс, трай. Не ми се чете. Нямам достатъчно място. Къде трябва да се... Да, се спомням. Кой ходи? Кой ходи? Чакай. Така. Шут. Вратата. Да. Тук... Където ония майми... Да, тук, да. Не тая. Нещо тук дялото ма гони миналия път. Май, почти не се отваря. Да? Не вярвам. Да, what? Мерси, бро, мерси. Можеш ли? Може да бъда твой... Да, брат, мой. Няма да искам много. Окей, бро. Чакай, аре бе. Не, трябва 3. Чакай. Добре. Евро. Аз се успокоя! Хикс. Стига, бе. Така? Как не е много, бе? Тъс баба не беше ли умряла? Какво става, бабо? Ули, тя е жива, бе. Тя си мърда главата, виж. Ужас! Чакай. Дялото. Те не дали. Това му е хоби майцка такова футбол. Тука... Май, много пъзли, много нещо е, човек. There is a shotgun in the other. Може би ще сменим този шотгън с другия, защото явно ще е по-хубав. Не мога. Добре. Защо никой не ма гони? Малко скучно. Или да внимавам какво да се поживавам. В ауто аз съм сънал да бягам постоянно, човек. Така? Така май не съм. Много. Окей, вече научих горе-долу мапа май. Каква? Те лично нещо си много... Давай, не знам, брат, чакай! Няма екшен, брат, не знам, малко тук са пъзели, трябва да са локнат. Chain fluid, какво е това? Чай! Мога да такова... Чай, майка му деба. Мога да помирам, чай. Комбайн, как? Това ли е комбайн? Какво стана? Комбайн, това? С кое? Окей,
Окей, да, освободих си място. И долу сега мога да взема онова. Аре, ще съм толкова бавен, бе, брат. Толкова съм бавен по принцип, или аз нищо не бягам като хората. Тука... Сега трябва... Какво е че? Това е за... долу за сянката. Пак он я пъзел. Да. Окей, долу. Пак ли ти, бе, човек? Стиг. Пак ли майка ти да е бабе, човек? Писна ми от тебе, бе, дядо! Колко стрима ще появяваш ти, бе, човек? Не ти ли писал толкова много скрин тайма? Къде е бабата? Къде е ония наркоман? Къде са другите, бе, човек? Гледай го! Запали го, блъсна го, не знам колко направих, развали ми звяра, ще го еба. Чай докато го няма. Бързо той. Добре. Орео. Окей, Орео? Аре? Чекай. Чекай си. Стигай, брат. Чекай. Кой е лесно от стрима? Ще бяха двама. Ония Пич и Самуил. Аре, бе, как трябва да... Трябва да натисна, окей. Окей. Отворихме тая врата. Найс. Не сам, брат. Кой ги строи тези глупости? Някакъв джамскер? Нещо? What? Тук май ще ме нещо като... Ще я кажа сейв рума, пак нещо се изблъска от някъде. Патрони. Тук Орео. Какво ми трябва? Не знам. Факт е, че не ми казва какво ми трябва. Чай, тебе трябва да те удрям. Не знам, някакъв ачивмент може би ще взема. Тук. Какво е това? Пак такова. Може би локпик. Това не е ли... коин. Окей. Това не е ли лампата, дето най-бабешка магон ще изсява в една касета? Окей. Какъв си ти? Окей. Уоу. Ей, сега го почвам! Защо си толкова бърз? Стой! Ще те излекувам, не мърдай! Стой! Забравих, че съществуват и тези глупости, де трябва да бягам от тях. Стой! Не, много бърз. Не много бърз. Ама аз не съм много бърз. Майка, защо съм толкова стъп? Падни. Стой. Я съм спокоен, бе. Моли. Тако си ти, мухъл, какво? Няма патрул. Чек, стой, не мърдай. Стой. Хоп. Найс! Изхабих само целия си пълнител почти за един. Найс. Много яка игра, да. Изобщо не е трома в мувмента, нали? Отвори са. Тей. Вече да не да ма хитна.
Това не е ли оная врата за отсреща, дет? Да, добре. Чакай. Тука? Какво става? Страхме се съм долу. Чай, тук сега мога да си правя инвентара. Значи, това не ми трябва тея... Чай. Слагам го това тук, тези глупости не ми трябва. Това не ми трябва. Какво е това? Какво е това? Medicine the temperature. О, вау! Окей, това май ще ми помага да търся на айтами някакви, не знам. Това не ми трябва. Чай. Окей, история. Чакай, дай сейвнем. То малко няма смисъл, аз автоматично се продължавам всеки път в едно и също. Да. Така. Пак ключ. Махни се. Се влизам така. Така. О, патрони. Не. Как да презаредя? Как да презаредя? Как да презаредя? Окей. Страх май. Що ми... Ужас. Ужас. It's locked from the other side. Добре. Тук сега ще е пълно с такива май. Защото има и такива глупости. Муха ли, венам ли, какво е това? Стига, бе! Вече не е забавно, бе! Стой! Стой! Майка ти да е, то се много бърз! Много е бърз! Не, бавен не после става бърз изведнъж! Стой! Стой! Не мърдай! Пази... Ой! Аз как трябва да го убия? Нямам оръжия! Ма имам нож! Не! Мале, сега да почна! Тука! Не се хила, смутане! Things got personal, да! Станаха personal, аре! Да, с хилна. Със серия с хила, окей, разбрах го по трудния, ненужния начин. С ножа ще ги почваме, хора. Няма друг начин. Защото то са някакъв нацепен, нека то някакъв в Outlast. Някой друг пак да ми изкочи от тука? Добре. It's locked from the other side. Това ли е локнатото? Не, брат, съжалявам, оставям те, твоята си това. Изпускам някъде патрон или да го почвам. Почвам го с ножа. Гардон. Почвам го. Цак. Гардон. Опа, къде ти ръката, бе, мой? Цак. Стой, гард. Бягаме ли? От кого бягаме? Къде си, бе? Нямаме ръце, бе! Ма, той скача, бе! Той скача! С кръга, с глава по... Верно ли? Не, човек, аз половин час го кълцам, човек, нищо им остава. Сериозно ли от тук ми... Добре. Може би трябва да ги удрям по няколко пъти с пистолета и после с ножа, нали? Нали? Чат, помогнете ми. Трябва с пистолета няколко пъти и с ножа, нали? Какво става, брат? Презареди. Или с краката. Стой! И сега с ножа. Цак. Не. Ой!
Няма ми ядеш ръката, ясно ли ти? Тъс с ръка преживя достатъчно, ясно ли ти? Няма ми ядеш ръката, ясно ли ти? Няма да ми ядеш ръката! Няма да ми ядеш! Чай се хилна. Аре бе! Хищни дей да ми скача! Хищни дей да скачаш! Падай на земята! Падай! Едно гард. Окей, знам бе, брат. Така. Следващия. Ти ли си? Май пусна, брат. Окей, ще използвам всичките патрони тук и се надявам. То смрят много малко. Кажи ми, че тук има патрони. Искам патрони. О, не, пак такива. В Outlast тук. Травис. Лара. Дядото е бил Травис Скот! Какой ти? Gunpowder, окей. Може би. Окей, може би тук трябва да минал. Ама чай да не сега да теста. Много са, бе. It's locked. Травис Скот е специален, така е. Мога да вляза някъде? Не мога, баста пътя игра. Изобщо не иде там. Сриса? Нищо, найс! Найс. Аха, да, това е една врата. Първо тук да им какво стане. Така. Тук имам да... Окей, тук има лут. Охо. Кажи ми, че има патрони. Окей, твиста. Какой? Мап, окей. Патрони. Yes. Тука. Unlock. Аха. Тук е шорткът, че вече имам. Ако някой ма гони, мога да го въртя. Scorpion Key. Аха, ето го. Забит в някакви места тук. Окей. Окей. Дверка. Охо, дверка ли взех? Моля, чай, къде е отверката? Искам да ползвам отверката. Това е локпик, сега ще мога да отварям нея мак. Окей, правим прогрес. Още по-надолу, найс. Влизаме още по-надолу. Chain Fluid. Това мога да го... Чакай. Пак няма място. Combine. Цак. Мога... Окей. Combine. Добре, нямам ли ги тези работи? Какво? Имам това, Чакай, ще махна... Как да го махна? Не мога ли? Close. Как да махна от инвентара някакви работи, дето ми трябват? Или трябва просто... така, окей. Не ми, какво направя? Какво направя? Цак, патрони. Окей, освободих някой. Кой беше той? Кой слезе? Нали имам Scorpion Key? Окей. Вече мога ходя нататък. Ама тук? Или тук май не е добра идея? За тук ми трябва... Пак така врата има. Това змия ли? Какво трябва да е? Окей, отивам да отварям нея работи нагоре. И се връщам при дядото! Най-закрития ми враг. Майка ти да еба! Откъде падаш, бе? Има врати, бе, мой човек! Успокой... Къде изчезна? Йоу! Екшена е насам, бе, брат! Цак. Малей, бягай, брат! Хоп! Бягай! Стой!
Не бързай! Не! Не! Стой! Ей, я се успокой! То сминава през вратата! Пусти ма! Ей! Какво стане? Какво стана? Май, губя си гласа. Гласа ми. Чай. Контролира ми пата! Добре, взей го. Нищо няма. Така. Накъде беше пътя насам? Не, стига бе! Стойте си на местата, стойте си там в мухала. Вътре. Бягай. Бягай. Да, но няма се да го бия, просто за обиколя. Не е странно да бягаш. Странно е да фейлваш много и да се връщаш. И да разочароваш своите фенове, които са един човек, който те гледа. Не знам дали психото или Самуил. Който и да е, може да напише кой ма гледа. Дали е психото, да психо или Самуил Арчилц. Тук има ли нещо, дето мога да оставя? Какво е това? Shotgun shells. Те ще ги запазя аз. Окей. Насам. Нямам патрони. Нали? Да. Че не мога да комбайна нещо. Нямам gunpowder. Нямам барут. Барут нямам! Къде влязох? Да, добре. Деба, тъй къща е голяма. И аз искам така. Сега дядото скама кемпи, ще трябва да бягам от него. Но това означава, че ще има повече викане. И да. И си губя гласа още повече. Нали? Къде имаше локче? Тук. Горе с опатата. Окей. То се е видял, че бягам. И че викам. И че гласа ми ще замин. Верно ли ще влезеш там, където аз трябва да ходя, бе, брат? Верно ли? Ти сериозен ли си? Шшш, дядо! Тук съм! Дядо? Тук съм, брат! Ела с мене, брат! След мене! Ужас, дай! Ходи! Не, бягай, Ачо. Бягай. Не мога да гледам назад. По-добре да не гледам назад. Бягай. Where is my little it? Аз е... Little? Брат! Ще спукам от боя, бе! Кой е малък, бе? Ти май забравиш, че целият горя и ти табусках тук с... Това, а? Lockpick. Окей. Shot. Чао, дядо! Тука. Падам. Съм момент. Ей. Тук голям екшън падаше, печече при маска. Няма! Мале, гърлото ми нещо преграхва. Ти не е добре. Това е тая музичка. Какво се чува? Мале! Тут откъде е тая пътя? Пак и тук ще бягаме, бе, човек. Писна ми от това място, бе! Писна ми, бе! До кога? До кога ще трябва да бягам от тебе тука? Остави ме намера! Откъде знае къде съм, бе, брат? Бава си скриптната игра, бава си нещото. Остави ма! Остави ма! Остави ме ти от края на ракелата от килера, ясно ли ти, бе? 80 градусовата.
Май! Пусти ме! Маре си! Аре бе, съби ме, аре бе! Ела, ще почвам да снужа с мутанек! Стой! Ще трежа цицките, ела тука! Ела! Давай, ръгай, ще писна ме! Добре, май трябва да бягам. Не мога да го бия. Бягай, ачо. Бягай. Да, стар си, брат, за нищо не ставаш. Какво ми става с гласа? Защо? Дядо, ти ще ме оставиш на мира, окей? Аз ще избягам от теб. Ще дойда и тука. Не мога да избягам от него, не може, от него не съм бяга. Бягай, ачо, бягай. Бягай, от него няма бягани. Бягай, ачо. Бягай. Мале, госта ми заминава на кино. Бягай, ачо. Те ще направиш някакво кръще, докато не го изгубя. Нали? Има уея. Ти си за всеки ъгъл, бе, брат! От какво си направен, честно искам да знам. Аз го блъскам, бия го, стрелям го, режа го, нищо не му става, човек. Какво му става на него? Госта ми замина. Май го изгубих. Чакай. Окей. Хора, трябва да си гледам. Ало! Кой звъни? Ехо! Окей, никой. Ама гласовата почта. Тук ми трябва 3 такива. Клок. Найс. За какво ми? Ето скорпионки. Чай, аз забравих. Давай. Идвай тук, брат. Пред скорпионите. Я чак. Да си играе бая ли с мене? Отварям врати за места, в които вече съм бил. Чай, локпик. Само един път ли мога да го използвам, бе? Стига, бе, брат. Аз не знаех. Бас, тъпата игра, човек. Как? Оф. Как само един път, бе? Стига, бе. Сега какво трябва да правя, какво трябва да търся? Малко стъкнах. Чат, помогнете ми. Не знам къде трябва да ходя. На първия етаж май не съм оглеждал. Чипс, някакъв вентилатор. Тук натам да ходя. Чая са хилна. Не мога да мислим нещо. Чакай. Ти баш с мене, бе? Мале, много бой искам да яде този човек. Много бой ще яде, казвам, бе. Няма да е сега или на този стрим, няма да е скоро, предполагам, но много бой ще яде. Gunpowder. Охо! Нямам таков. Аре бе? Обаче знаеш какъв е проблема, брат, че си много дебел? Много си дебел? Няма може да дойдеш тука. Нали? Да, защото си дебелак, брат. Мале, гърлото ми замина, човек. Баси майка. Каква е тая врата?
Хладилник. Вече мога комбини... Аре де? Окей, 10 патрона, кой ти ги дава? Кой ми ги дава? И за тук трябваше локпика. Ти за къде? A penny taken from a clock, the world living room is written on it. Living room. Ама, това не беше ли living room, откъдето го взехме си? Или май от другия living room? Да, сетих се. Първия living room. Дед ма гони в началото дядото. Нали? Да. Деба, тая игра е яка. Не е толкова зле, кеф има. Насам. Пак ли ти, бе? То пак ли идва, бе, човек? Са те с музички. Ей, тука, май. Ей, тука е living room. Знаех си! Ей, втората глава! Yes! Кой е това? Я прочита. Нека да прочетем тази книжка. Дядо! Къде си, дядо? Къде си? Но е забавно, брат, аз така мисля. Това трябва да го запомним. Никос Хардуер. И го там. Видях му ръчичката за малко, но той не ме видя. Бягам. Изчезвам. Коса са ми нахора. Майко. Защо за мен? Аз не съм викал много. Или отпреди. Окей, взех втората глава. Чай да сложим. Окей. И сега трета. Ами аз мисля, че съм скрит в момента, защото не знам дали му виждаш, брат. Ей! Дядо! Къде ти косата? Май нещо, а? Косата май нещо? Косата къде, бе? Къде е косата, бе? Май малко и опърлик ми, а? Видя ли му, бе? Ще вика here, piggy. Мората не идва и тук, дядо, не е в момента, не е сега. Мората. Окей, каква е хватката тук? Какво трябва? Gunpowder. Това? Чай, какво е това? I hit something nice here. Try to find it if you can. Я? Чай, каква е? Окей, това е някаква камина. Под камината трябва да търсим някаква... Ама... Мисля, че знам къде е. Ама е чак долу. Значи пак трябва да ходим долу. Та игра цялата... Ма разкара. Откъде ще дойде? Моля да не бъде за този ъгъл. Окей. Тука. Да, тук е. Ще ходя където си искам. И ти не ме виждаш, защото съм бърз. Съм най-бързия. Чува ли се като сляза долу? Май се чува. Което не е добре, ако се чува. Защото щом се чува, че съм долу. Найс, се чува. Найс. Чай камина, все пак да гледаме дали не е тук някъде. Не. Май беше там при нея кожуца и тук в тези стаечки.
И аз им сянката, дали могвам, а? Могвам ли сянката? Сянката ми могърска ли е? А? Цак, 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 цак. Какво беше това, вече? Ето я, ето я. Камък. Стероид. И какво трябва да ги правя? Закоса ми. Драмата straighten muscles and increases max health. Не, окей, това е просто хилна, найс. Искаме да правим прогрес тук в тази игра. Окей? Моля ви, искам да правя прогрес. Това е... не пушиш, това е кетчуп Хейнс, това е някаква бира. Това е някаква стара лазания, мит, в консерва, окей. Кейф на тази игра, някакъв много як вайб. Заразен. Окей, ачо. Накъде са нещата? Помощ! Чакай. Черви. Найс. Няма ли нещо под тези черви? Някой gunpowder, че някой патрон? Нещо? Да. Окей. Скрънди. Тя телевизори? Не. Тук в тая къща винаги има нещо, което отваря друго нещо, което ще ни отвори друго нещо. И не знам на къде да ходя. Тук долу бях. Може би трябва да видя нещо. Вече се отваряш. Найс. Тук огледах ли хубаво? Насякъде. Огледах ли всекъде? Тук надолу май няма нищо. Чай. Шотган. Пак тая змия. Психомедицин да температура, sharpen senses, make... Я го използвам? You can use that here. Ами къде? Нашия търся айтем и ще е по-лесно, ако го използвам това горе, окей? Баси медицината, аз ще ви имам X-ray тук. Чакай. Насам. Може би. Деда? Може би ако използваме тук. Айтем. Окей. Тук? Окей. Просто дядо назобан съм с някакви хапчета и мога да търся айтем. Окей. Надолу има някакви неща там. А това май са нея снимки, не знам. Тук, горе. Тук много съм изпуснал сигурно. В тези стаи. Тук долу какво има? Я? Какво е това? Патрони. Я чакай малко, бе! Аз имам патлак, бе! Аз забравих, бе! Я тук, бе! Хищ ли да ми замяташ лопатата, братле? Един патрон и си до никъде. Не мога да го зашеметя, или само... Да, хавам си фън, брат. Що? Коста, бе! Ти пак ще се съживиш, какво се правиш? Какво се правиш? Чай, завоенето май свърши, или? Чекай, насам? Тук съм пропуснал някакви неща. Окей.
Там има някакви работи. Тука. Да, за тая змия не знам какво ми трябва. Ей, там има нещо, което май... Ако е така с бял, май не съм го такова. Нали? Окей, май е така бял. Киле. Какво трябва да търся? Какво трябва да намеря? Оня часовник там, за какво беше? Защото оня дойде да видя за какво става въпрос. Я да го видим. Ма той дойде явно, защото прогресирах. То така бачкат игрите. Особено хорор да игрите. Я? Какво става тук? Сигурен съм, че го сложих. Защо? Не, даде ми главата, вярно. Аз съм много тъп. Чай, да имам други неща, които имам, които съм взел. A not commission coin. Treasure photo. Това ще го използвам този айтем. Няма нищо. Абсолютно нищо няма тук. Чай, кажи ми, че е нещо юзвал. Кажи ми, че... Локпик! Окей, ще зарадах толкова. Ти ли бе? Окей, къде трябваше да ползвам локпик? Чай. Сейвам си за всеки случай. Ей, да има. Няма проблеми. Къде та? Ти е баш с мене. Ти някакъв. Аз къв съм тука. Не ми кажа, че то не е игри, които ще го бия един път, ще стане много по-силен от преди. Моля те, брат. Ние сме наши хора, нали, тук сега. Аре да не се бием, Чай, седих се. Къде ми трябва локпик? Ма се надявам вътре да има нещо яко, а не патрони или някакви други работи. Окей. Напред. Мале, гласа ми... Много съм такъв, човек. Какво ми става? Защо? Защо така? Защо гласа ми се губи? Чакай. Къде беше? Ча? Бе! Какво беше това? Какво взех? Gunpowder? Окей, не знам. Окей, чакай. Дай такова да комбинираме нещо. Така. Ще взема тебе и пак ще комбинираме. Окей. Мразя тая игра. Тук май беше. Ето. Локпик. Цак! Аре, кажи ми. Какво правиш тези патрони, бе? Бас играта! Поне да взема шотгъна, пък то... Няма го, брат. Писна ми от тази игра! Насам? Да, се връщаме. Искам да съм махал на тая къща, защото май има някой. Доколкото знам май. Насам? Ще остава.
Може да... I can smell you. То си идва отгоре, значи ние сме на... Насам. Майко! Къде ма видяла? Слутаняк! Ей, те трябва викам за наистина да таковам гласа. Аре, бе, дядо, аре! Аре, къде си, дядо? Нещо е много бавнички, май, а? Ставите, май, а? Да. Той е кенеф, със сигурност съм изпуснал нещо, защото нищо не намерих. Първия път. Тука не. И колкото се отваряш, като нямаш. Тука не. Не, няма. Няма да го намериш. Сигурен съм. Хоп! Май чезнах, май, а? Намери мама, нещо май. Ма няма. В гаража, я? Гараж, вау, сериозно. Тук е големия бой. Дето спад. Звяра ми! Хоп! Чакай. Найс. Найс. Много добре, найс. Тука. Кажи ми, че има нещо. Ей, дядо! Не мога да го изкемпим тук. Е така. Няма да мълча, ако направя така. А? Ехо! Шит, паднах. Шит, паднах! Аре, бе! Къде си, бе? А? I see you. Ти почва да бега, бате! Пусти ма! Бягай, с толкова не може да се пиш. Хил. Със специалната водичка, пича са хила с 9 минерална бахта, лудия човек. Да, избягай. Найс, окей. Нямаш да хаби патрони. Махни, бе! Ки ще ми говори! Писай ми таки си идиоти като тебе! You can take a show chair, yeah? Because you already have too much items. No, too much items, така ли? Ми ако направя... Ей така... Не мога ли? Мале, каква помпа ще му забия човек, само да дойде. Ма не мога. Заповядай, бро. Съжалявам. Изкуших се, взех се. Твоя си. Твоя си е, брат. Съжалявам. Защо пак имам касета? Трябва ли да я пусна пак, не знам. Тая касета нова ли? Виждал ли съм тази касета до сега? Или? Скорпион Ки! За тук ми трябваше, вярно е. Сега стана страшно, дядо! Лягай да спиш! Майко. Какво става, защо не мога да взема шотгъна? Защото е фалшив, трябва да взема други. Окей, сега ще го взема и не знам какво става.
Ей, сега ще го направим на нищо. Ей, сега. Сега ще го... Моля. Майко, майко. Хищ не ми съм мисли. Изобщо не ми съм мисли. Череп, найс. I can smell you. И като ме душаш, къде съм? Той май наистина ме подуша. В смисъл казал го, обаче те мухали им правят някакви глупости, той май наистина ме душа. Душа моята прадня. Ой! Сега вземам помпата и става страшно, брат. Ой! Пусни ма, Майкъл, пусни ма да мина! Майко, ще да... Малей, само взема ли помпата, не знам какво ще направя, човек! Взема ли помпата, ще да препарирам! Аре! Не съм част от никой семейство, остави ма на мира! Изчезни! Няма играем на гоника тук цялата игра, дали се по-сериозно стримам, 1000 човека ма гледат с Twitch, моля те! Ти ми дойдеш патроните ли, бе, Джон Уик? Ой! Верно ли ще има... Мале! Ко стана, бе? Почвай го с ножа, почвай го, дай! Убий го с ножа! Ко стана? Ей, сега стана страшно. Охо. Ей, сега. Не моля ли те върти с змията, просто да ги чупя с помпата? Защото тя ми изглеждаше някаква такава смотана. Стой, не мърдай! Стой си там, да ни задеш помпата. По-добре за тебе. Не, трябва ключ. Treasure фото не ми трябва. Аз хубаво взех помпата, ама сега на къде трябва? Мисъл. Само взех оръжието. Какво трябва да правя? A key with a dead scorpion. Нямаш ли някъде друга скорпионска врата, бе, а? Да стършим. Тук, нали тук вече го видях, ама я пак. Хубаво. Прес. Легло. Да, не мога да отидам. Не мога. Аз тази игра не мога да скачам, току-що осъзнах. Чай, да я комбайнем. Нещо. Окей, не може, вау. Не, отвори се да знам, да ми спокойно, че съм лутнал. Защото пак имам кръв. Какво ми взема демидж? Странно. Да им надолу коста. Къде е тоя? Защо го няма? Да изпробваме ли помпата, а? Дядо! Ела да пробвам тая помпа дали бачка, бе! Къде си, бе? Добре, ще ходя нататък просто. И, мале, много съм смотан за... Би трябвало стрима да бачка, нали? Защото аз просто го проверих. Звука би трябвало да е добре, някакъв пиш ми писа. Окей. Насам.
помпа, някъде помпа. Кенеф! Забравих, не, пръст. Но Кенеф има в тази къща, бе. Това е всяката къща. Хоп, ти какво си? Червен. Найс. Много пъзели, много нещо! Какво става тук? Някой друг? Някой мухъл да изкача, пак не иска ли? А? А? Няма проблеми, всеки може да дойде. Я тук. Дай си стане шата тук някакви. Treasure фото не ми трябва. Това... Това също не ми трябва. Това също не ми трябва. Move here. Move. Не така, окей. Не, чакай. Ей така, ти... Ела сам просто. Стероиди. Ще назовам. These bastards are... Нищо не мога почита. За тука ми трябваше локпик, майко, че съм смутан! Стига, бе! Сега откъде трябва да търся локпик? А? Къде има локпик? Оф! Искам локпик! Пак ще такова това за айтемите да намеря локпик. Чай. Не мога. Няма. Ауда! Никой не вдига. Знаеш, що не вдига? Аре, трябва ми още едно излизам, бе, човек. Шут. Ха? Не, бе, то тук имаш такова, бе, брат, много съм тъп. В тази стая нищо. Ти. Тук има много пъзли, много картини, тайни стаи, такива глупости. Тука. Вече има и страх да идвате. Изпраскам един шотгън. О, шит, DualSense бачка за тази игра. Добре. Добре сме. Какви са тия пъзели? Аз малко съм безизходица, не знам. Не знам какво трябва да търся, не знам какво трябва да правя. Май! Окей, отивам към моя приятел YouTube. Да видя какво прави. Нали? Сега ще дойда. Така. Защо съм с долния интернет? Така. YouTube. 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 Okay.
Ам, Чай, как се пише това? Чай, Resident. Просто Resident Evil ще видя това какво прави, какво търси. Чай, Resident Evil. Йоу! Чай съм малко стъкнал тук. Има и някакви пъзели, някакви работи. Victim. Виждам, да. Чакай. Хм. Сега трябва да превъртя до там, където съм стигнал аз. Ама къде съм аз? Не знам. What the fuck? Чакай. Значи той пич взема това. Хм. Окей. Идва от тук. Хм. Ари зареди, бе! Чакай. О, ще трима човека ме гледат бажо, като не играе. Чакай, не знам кой ме гледа. Не мога да разбера. Чакай. Гледам в YouTube, защото съм стъкнал малко. Хм. Тос откъде има 66 патрона, бах те обогаташ? Stotzi losers at VAR. Защото си люзър. See И stat. егоса. Защото си люзър за това. С егоса. Коста отвънка, бе. Чакай. Пак ми пада контролер. Коста не, брат! Чакай, стой. Добре. Уф. Не знам, някой се извика отвънка. Така. Аре по-бързо, бе. Стъкнал съм, чай. Ще идвате ли нагоре на този уикенд? Този уикенд, демек утре. Ако е утре, не. Ама другата седмица май съм на басейн. EA. Ама не, тази седмица не, обаче другата седмица мога да отидем на басейн с другите. Хм. Чакай. И тук не мога Regarded да... some Nirvana May. Чакай, какво? Другата съм на Варна май. Бас, якото. Лог трябва да си... Чакай. E. Сега не мога да разбера аз какво трябва... Чакай. 3 хед. Може би трябва да свърша. 3 глави. От 3 дълг хед. Чакай, я. Защото тук има пъзели постоянно и Samuel has lead led and well. само аз ли гледам млад. Не ми пише, че има 3 човека. Мисля, че съм го гледал, но не съм сигурен или някой бот. И напред имаш един психо, който ми писа, че много кефя. Виж, че има фенове. Идей само да... Okay. Един човек гледа лад. Кой лефна, бе, брат? Кой обидих и съжалявам. Върнете се в стрима. Фен... Е!
where we have to place the dog heads just slightly to the right of this door. There's going to be a clock, and we're going to get the pendulum from that clock. Okay. This is the more complicated one, and the little puzzle by spinning the statuette. We're going to continue. трета Pretty глава? much the only path we can take until we get in this door. What we're going to do, pin the one on the left-hand side. Чакай, ама това как се отваря? Right. Чакай. Да, забравих за тая морга. In this door, what we're going to do is these incinerators. First, we're going to press the rightmost one. Then we're going to press the one with the bloody hand on it, and then that should activate and allow us to open the Аха, той като пъзел това. Добре, разбрах на къде, разбрах. Те не гледаш ли? Кажи ми, че има човек, който гледа с мене, моля те. Не искам да съм сам. Вижда, че има помпа. Да, добре. Гледай сега какво ще направим. Къде е дяволът? Дявол! Няма го, добре, чисто. И още не съм изпробвал помпата, искам да я използвам. Срещу него. Идвам от тука. Аз как трябва да разбера? Аз даже изкуших за тези работи. Така. Идвам насам. Гледай каква голяма къща. Насам. Ей. Къде беше сега това обаче? Ето тук долу, да. Ба, си голямата къща, човек. Тук, знаеш колко компоти може да се сложат? Къде беше тази морга сега, чакай. Ето тук някъде. Ето тук? Не, чакай. Ето тук. Затварям всичко, защото аз ги отворих. Не знаех, че има ред, не знаех, че това е пъзел. Може да се вдигнеш? Да. Голям си са. Аре, ти да играеш, а? Не можеш сам. The Witcher играй, The Witcher. Лара. Значи. Смъкваме това. Това с кървясовата ръка. И това на Травис Скот. Хоп, готово. Я трета. Откъде дойде, бе, брат? Откъде дойде, бе? Стига се ебайте с мене, бе, Деница. Дени, извиняй. Не Деница. Денка. Лягай да спиш, бе. С ножа го почвам. Добре, няма. Къде ми е главата? Room key. Direction room key. Direction, тя е, Какво означава direction room key? Dissection room. Какво означава dissection room? Dissection. Това означава dissection room. Dissection. Ще взема помпата. Къде ми е помпата? Ехо! Къде си тук? Окей, мога да я взема? Искам си помпата. Моля. Може ли да? Ама, искам да я взема, да я ползвам, да стрелям. Защо? Чай, ще ми трябва да го мръдна. Е така, окей. Dissection room. Някаква врата беше отключена май някъде. Чакай. Май. Е там отгоре. Май. Не знам. Dissection, чакай.
Не. А, не, май се сетих къде. Ама първо да проверя насам. Да не се връщам пак. Ама мисля, че имам идея на къде е този ключ. За къде? Instagram notification. Окей, ако си ти просто пиши в чата. Има къде си така на телефона. Чакай. Леснах, защото си соп. Ха-ха! Ха, найс. Найс. Окей, благодаря. Окей, знам къде да ходя. Двама гледат. Кой гледа? Дени пак ще се върна. Или? Ало? О. Нали бях соп? Така. Те няма да краншам? Не, да. Тя помпа. Чакай. За къде беше този локпик? Май го пусна. А не, ето е така. Ма баси лабиринта, човек. Баси нещо. Не сам. Ето така. You can use that. Къде? Оф! Писна ми от този игра. That's the one we're going to have to open. Take out the infected. If you don't want to waste bullets on this guy, waste any bullets. Which room is this? Generator kind of room. Това е тази стая. О, но! Once we're through to the next room, which is Къде е тази стая? What? What? once we're Тук долу някъде. Окей, добре, че съм взел обаче помпата и тези работи, сега ще ми е много лесно. По-бързо, бе, брат, по-бързо, чоп. Ангели. Чай, така ли беше? На мексикански. Или анкар. Светли в черно беше казано. It's locked from the other side. Защо не знам за тая стая? What? Откъде се спална? Добре. Какво става, брат? Откъде излизаме? Почка. Може ли си жив, бе? Двама ли са? Чакайте, момчета, само да мина, момчета. Чакай. Сега ще се почнем, чакай. Аре! Не съм да ти срежеш! Ой! Какво стана, е? Този жив ли още? Се погрижа да не е жив. Живи ли сте? Добре ли са. Тя не мога да инсертна нещо. Сега мога. Комбайн. Топ, хилвам се. Не знам този часовник как е жив, колко съм го мокрил. Майко! Чак, бягай. Колко мухала има кад вас тук, бе? Чай зад мене? Не, добре. Аре, бе! Къде си, бе? Стой.
Поснима, че ако ти изиграе една помпа. Жив ли? Не. Добре, матах му главата. И спешно трябва да се хилна, защото не знам на колко съм. Не ми каже, че има още. Но там със сигурност ще има още. Ето го. Да, нямам патрони. Просто ще бегам. Оф! Не мога ли да... Не мога. Стига. Не бе, стига бе, брат. Стига бе. Двама! Стига бе! Отвори се. Нещо. Трябва ми нещо. Плиз, нещо. Да се защитя. Някакви патрони. Ти. Аз нямам патрони. С ножа ли трябва? Еми с ножа, ачо. Окей. Къде се? Те се прибират, сега пак ще излязат. Нали? Цак. Тук е The Forest. Ми умрях, какво да направя? Ми умрях пък. Какво? Вие не сте ли умирали? Къде ме върна, бе? Добре, ще ползвам пистолета. Само 2 патрона? Моля? Само 2 патрона? Аз какво трябва да правя с 2 патрона? Айде да се стегни малко тази игра, а? Какво се очаква от мен да направя с 2 патрона? Сега то се очаква. Ще го почна с ножа да спестя патроните после. Се забравя, че трябва да гардам с... Едно. Зад мене, забравих! Пичу зад мене, ма хвана! С помпата ли трябва пак? Или ако съм точен в главата, може би няма да ми скъби толкова много патрони. Нали? И той е пичето. То само един удар ми трябва в главата. Бас якта помпа, човек. Окей. Найс. Следващия. Хиля. Не съм презаредил. Чакай, ачо. Успокой се, Индиана Джонс. Не си презаредил, брат. Цак. Стой на земя. Какво правиш, бе? Цак, главата тя няма. Тей. Следващия, ти ли, бе? Цак! Колко сте? Чакайте, бе, не е честно. Добре. Те е много гално дед го правят, човек. Влизат ти по няколко. Пак ми си презаредил, ачо. Няма да се научиш! Holy shit, double kill! Нали? Не. Стига, бе, тъма се зараза. Умряхте ли? Мога да мина? Да, мога, добре. Благодаря. Чай да се хилна. Хоп. Тук някакви машини виждам. Май ще трябва да правя нещо по тях. Какво е това? Какво мога да правя с това? Chemical man with all assessment to change their property stronger than normal. What? Значи... What?
О, вау. Окей. Просто по-добър. Чай. Може да питам къде ми паднал ключа? Как е възможно ключа ми да не... Окей. Окей, ключ. Ей, пак трябва да влизам в YouTube. Чакай. Значи. Generating. Значи тук ги би. Тая врата как я отключи? Чак. What? Добре, къде ми е паднал ключа, бе? Или аз не съм го взел? Още? Защото сейфа ми не знам откъде беше. Не. Къде ми е ключа, бе? Какво изтървал съм го някъде по пътя, съм го дропнал, какво? Къде е? Къде е ключа? Къде ще е този ключ? What? Как бачката си играва, човек? Тук... Къде го бях оставил, бе, брат? Къде ми ключа, бе? Коя е тази игра, бе? Игра е тази тъпата игра, писна ми. Защото всички... Оф, къде сега? Да не съм го взел все още просто. Да не се е запазил. Аз съм го дропнал някъде, защото... не знам. Да, май не се е запазил. Тук ще трябва да бия още един. Окей, май се е запазил. Аз спомням как беше. Значи, това. И това. Хоп! Цяло не пише излезе от тук. Аре, брат! Ти си някакъв мутирал, а? Добре, замина. Лузър. Чай. Вземам го. Yes! Добре. Добре, чай накъде. Ей тука. Айде! Най-накрая направих прогрес след 1 час лутане на самата. Instagram notification. Чакай. Ей сега! Достат. Отвори са. Третата глава. Не! Пак ли ти, бе? Върни ми главата! Май, много ме дрази, човек. Може ли са някой час да и мога да се отърва от тебе, бе, брат? Окей. Той не ме вижда. Кой ще ти помогне, бе? Сега ще извика някакъв друг, нали? Или ще пусне нещо след мене. Как тъмъния взех? Тъм беше в ръката ми, бе, човек. Yes. Shotgun shells. Окей, харесвам това. Ще трябва да стрелям идеалото сега, добре. Няма проблеми, ще го стрелнем.
Взел съм пушката, всичко е наред. Моля да взема тези патрони. Моля. Пак открих нова арена. Арена. Оф. Тук нещо. Та на къде тръгна той? Той сега ще пусне някакъв друг. Ей го полицая от началото. Що го сложил тук? Що го сложил тук, бе, брат? Пусто. Шит! Тук с кого ще му кажа? Аз трупи ще го цапна. Това сега. Късти. Вземи го, дай. Добре. Бягай. Стига! Къде има, мале? Трети рунд ли искаш, а? Четвърти, пети, осми, десети, кой рунд искаш с тебе, а? Колко пъти искаш, а? Колко пъти, бе? Колко пъти? Аре, бе! Аре, яструпа, бе! Яструпа, бе! Ела тука, ела! Аре, ще ма биш ли? Цак! Аре, бе! Аре, бе! Опа! Що толкова сбавя, що няма музичка, що няма напрежение? Аре, що знаеш, ще спукам от бой, нали? Как ще пропуснеш, че смутаняк? Май, много си смотан, чест! Отвори се! Кажи ми, че има патрони, не знам какво взех. Не, май взех патрони, найс! Бам! Как, кого шуеш? Ники, такова с неха бя. Коста! Какво си ти, бе? Какво беше ти, да ти излезе от тебе, какъв този въздух? Какво правиш, бе? Лад, отвори, благодаря. Не, какво ти, бе? Така се десна, черни романик! Майко! Опа! Пак ли ще би, бе? Аре! Оу, шит! Аре, бе! Аре, ще маеш да спокойно, бе, ела тука! Ще ти трежа от чилцата, ела тука, ела, yes! Костаре! Ще ме гониш ли още, бе? За кой път обрел, не знам. Режи. Не! Как ще му би? Май, почвам го с резачката, човек. Ей, сега го почвам с резачката. Къде ме върна, бе? Добре, нищо не е станало все едно, но окей. Окей, харесва ми тази игра, добре. Все едно нищо не е станало. Изобщо няма да ме върнат където съм бил, нали? Пак ще ме пусне от самото начало тук. Добре, ще речката ми, добре. Аре, хващай ме, хвърляй ме, да те почвам вече с резачка, защото нямам търпение да ти отрежа главицата, ясно ли? Почвам. Къде ми е помпата? Защо нямам помпа? Чакай, стоп, къща, стоп. Чакай да си взема помпа, чакай, стоп казах, дядо. Чакай, стой, изчакай малко, нали, няма проблеми, нали? Изчакай, стой. Как ти да изчакаш? Много... Изобщо си възпитан, дядо. Аз какво ти казах на тебе, да изчакаш. Ти изчака ли? Не. Защо? Не знам. Бум! Какво направо ма чува, човек? Стреляй. Хищни дей презарежда. Къде отиваш, бе? Добре, аре, вземай си ножичките да те почвам, аре!
Какво ще чакам аз тебе, бе? Какво ще чакам? Направо да почвам аз, какво го ставам да с такова спокойно? Ей! Паси ножицата, човек! Чакай, стой, аз си взема аз моите. Стой. Дай, мали! Резачката, гледай какво прави резачката, реши, давай, отрежи го, давай. Ще викаш, брат, ще викаш. Turn on engine. Не, случай, чакай, бензина свърши, брат, чакай. Аре, ти имаш ножица, аз имам резачка. Хищ не ми се смей. Аре, къде си, какво стана, къде се засиваш? Аре, сам, аре, писна ми от тебе, бе, дядо. Цялата игра с тебе ли само ще пи? Аре, какво стана, бе? Те с ножички нещо. Ей, момченце. Не си. Реши го, давай. Отрежи го, давай, реши. Yes. Стой, не, писна ми от тази игра! Колко път ще умра? Един момент да видя какво са писали в Инстаграм. Кой ми е писал? Така. Защо ме върна пак тука, бе, брат? Аз как трябва да го убия този дядо? Може да скипнем тая част, защото ми писа да гледам този катсин. И не знам защо не умира някакво, защото е толкова трудно за мен. О, не, той ме бутна, какво ще правя? Цак. Чакай да презаредим. Чакай. Цак. Лъгай да спиш. Цак. Ява, виж какво има, виж, ява насам. Бам! О, не, шит. Я виж какво има, бе, брат, то в нещо май. Цак. Няма патрони, чай. Забравя го. Да, чупи. Чакай. Аз ще оставя, брат, да си вземеш това на спокойствие. Стой малко, бе, брат! Презареди пъти, бе, майко! Ела! Ко стана? Чай, вземи той. Чай, гард. Стой, хич не дей да ставаш никъде. Ще седиш долу! Гард. Не, бягай, ще чупеш стената, ще падне тук всичко върху нас, тейде основата. Направо, беше направо, Дай, добре, този къци не знам за кой път го виждам, дай, още, колко кръв има, дай, стой, почвай го, дай.
Дай. Защо чупеш ти, бе, брат? Всичко ще падне върху нас, не дейте. Не. Я да ме оставиш. Много синематик той човек. Много синематик. Ела тук, ела. Стига с тези твоите ножици. Стига, пак умрях. Писна ми, бе. Писна ми от тази игра. Те, като убия, не знам какво трябва да стане, човек. И не мога да се хилвам. За кой път, бе? За кой път? Да, взех. Аре, то сега да ме метне, а? Чакай, да не би да трябва да правя нищо, да я знам, не само да го режа. Чакай. So yeah, guys, hopefully this was helpful. If continue the only path we can pretty much take until we get to the actual dog head, which is just hanging around just here. You pick it up, but you won't be able to escape right away. This is the first boss battle in the game. We have to kill Jack. I'm not going to show the boss battle because that's a completely different story, but. Окей. Мачето те ще го бием, това ще разбрах. Ама иначе няма нищо. Снима. Ой! Дяло! Писнал ми от тебе, човек. Не, сериозно, брат, писнал ми от тебе. Обаче имаш много лайкове в TikTok. Почти 100. Само да знаеш. Чакай, стоп игра, стоп. Така, продължавам. Чакай! Идиот! Ръката ми! Ой! Найс. И аз гледай работата, бе. Гледай си работата пък ти, бе. Ти си сам, не аз. Ама пък поне имаш глава. Охо, тук имам. Охо, аз съм бил много тъп, бе. Аз тук мога да си такова това. За какво ми става с гласа? Чай да пробвам. Проба. Гласа ми добре? Да, добре. Окей, направих това. Как се такова? С R1 надявам се. Нали? Презаредим. Цак. И сега локва ми го прави на нищо. Ще го размажа. Чакай. Ей така. И окей. Аре бе? Добре. Окей. Да, буташ ме, ей, цак. Ой! Стой! Ми да, брат, малко те наранявам, не знам. Поснима! Лягай да спиш. Ще има. Сега вземаш научите, найс. Аз няма да чакам, брат, аз да почвам. Аз да почвам.
С тия трупове го замшеметявам, като ги бутам в него. Бегай, брат! Вземам резачката. О, тук е! О, тук! Покажи си гърба! Извади си болшите на гърба! Извади ги! О, пропусна! Смутаняк! Ай! Стой тук, стой тук, стой! Стой! Уж! Уж! Не! Хванах ли те, бе? Хванах ли те, бе? Хванах, не, той хванах, брат. Знам той кътсин, гледа го с 1000 пъти, не съм те хванал. Дай. Включвай енджина. Включвай енджина. Зашемети го, дай, бегай. Зашемети го. Дай, Прите! Не, остави ме намира, дядо! Остави ме! Ей, сега да почвам. Ей сега, ари. Оп, Коста, биваш от стената, бе, смутаняк, тук съм, ела. Ела, мане, в гръб, дай, почвай го в гръб. Дай. Уж. Насам, назад. Не. Дръж го, окей, втори кътсин, дай, режи, дай, почва го, дай, още не знам колко пъти трябва да го направя, той, дай, изкарай муха от него, давай, ти тъп, стой, не мърдай, ще те излекувам, Коста, къде ти тялото е? Къде? Малко не губиш. What the fuck? Какво правят тези крака? Режи. Добре. Да, моля те, остани мъртъв, бро. Чай. Паузи, кажи ми, че... Хо. Резачката си оставя в инвентара ми. Найс. Тук отваряме или нещо? No, това означава, че май няма се махнем скоро тая къща, ще е. Окей. Най-накрая. Мисля, че повече няма да го видим. Така че да. Чао. Смутаняк. Окей, трябва да ходя. Ехо! Дайте и сега. Си резачката метал ли такова? Damn. Окей. Не, защо? Ой, малеко, щях да ги правя, човек. Как ще таковам резачката, бе? Чай, връщам се. И трябва да се хюна, ама... Окей, отваряме другата част на къщата, или изчезвам от къщата, или не знам какво става с тази къща, ама аз съм махан. Това с голямата къща, човек. И аз искам да се взема така, ама с по-малко, нали, муха и мръсоти, хлебарки, манджи, такива гади манджи. Така, сам. Ей така. Хоп. Баси, бос файта, човек. Нищо го направих. Чай, къде беше скорпионската врата? Ето тук? Да, ето. И сега направо изчезвам. Ето тук, цак. Хоп! Ея третата глава. Готов съм. О, вау! Мога да бъда навън в тази игра. Найс! Това е тая другата къща, дето ме отведоха.
Сега на къде? В караваната? Ехо! Тая каравана моята ли ще? Найс! Найс, окей. Цак, сейвам си. Цак. Тук оставям всичко ненужно. Ще оставя този ключ тук за всеки случай. Не мисля, че ми трябва за сега, но нека да се тук. What? Broken handgun. Окей. Може да го използвам? Това е по-як ли? Какво? Окей, значи. Окей, не мога да го използвам за сега обаче. Окей? Не мога. Още един хладилник! Този обаче е чист. Тук има нещо мръсно. И консервите още бачкат. What? Значи тя Зоe е част от това семейство, ама единствената, която не е заразена, май. My body is feeling weirder and weirder, so now we become like mom and dad. Това май е, той е другия. Окей, малко... Тя е била с Мия, значи... Явно тая е болна Зои, ще стане като другите и Мия има някакъв кюр явно. Чакай, какво е това? Някакъв ключ ми трябва. Или нещо. Ма какво? Чакай, какво? Още една касета. Тук пак ще вкараме касети, окей. Давам какво... Ало, кой ми звъни? Ало, да! You made it. You're the first I've ever seen make it this far. So what is it you need me to do? Is it gonna help me А get той има и други, обаче просто са умрели. Now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia. Is there a way to get it out? We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone. Alright, so where is it? If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere. So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here? Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it. Alright. Старата къща е там, където видяхме касетата Мия да бяга от работа. Your mother? Be careful. They'll be looking for you. Значи тя има някакви такива работи в тялото, ще я заразена и като другите ще стане като тях. Освен ако не вземем серума. И ние не можем да излезем от тука. Защото... Мисля, тя и Мия не могат да излязат. Зои и Мия не могат да излязат, защото са болни в самото място, защото е някакво такова мухлясало и не знам, просто не могат. Трябва да се излекуват, за да излязат. С някакъв серум. И да. Тук ми трябват някакви работи. Добре, следващия път ще продължа. Ще спра стрима сега. Защото си усещам гласа и да, чао. Тя го спра. Колко съм бродкаствал? 2 часа.